Останък страната ще започне да се разкъсва и намалява с изключение на източните райони. На Черноморието също ще остане предимно облачно, а по най-южното крайбрежие е възможно и да превали слаб дъжд. Там ще бъде и доста ветровито, като чак към вечерта северният вятър в източна България постепенно ще отслабне. Температурите тази сутрин са между 1 и 6 градуса, а максималните ще са между 6 и 11. В планините облачността също ще се разкъса и намалее, но в сутрешните часове в масивите от Централна и Източна България все още е възможно да превалява и слаб сняг. Ще духа умерен северо-източен вятър, който през деня ще отслабне и ще се ориентира от север. Сутринта и над югоизточната половина от Балканите ще има валежи от дъжд, но още преди обяд облачността ще започне да се разкъсва и намалява. Освен това, предстои и температурите на полуострова да се повишат.